Ставим себе баранчика и поне днеска да стана 1000 на джвели, поне тъж. 279 ми трябва още. 27. Ху. Да бе, ху. А такова? Оф. А такова? Исках нещо. Така ме забравих. Така. Тук? Или не? Много прекъсваш нещо. Ти с плазма контролираш? Аз не викам плазма контролираш. Аз ще стигна едва едва. Ще стигна, даже ще стигна една честа с лекота при това. Миниган, брат. Аре, стига. О, помп. Има на съседния каньон. Взимам го. Чувам! Браво. Има още един? Добре, че няма оръжие този. Умри, бе. А, имаше миниган. What? Е, защо не го използвате пък? Бат, той имаше... Виж, дропна се миниган от него пък... такова. Пък не го използва. Само бя бегаш от мен. Не, да, аз му ги взех между другото, да, верно. Аз взех патроните за минигъна, пък... О, Stormflip! Взех го спълко. Да бе, спълко. Аз не съм като тебе. Аху. Е, бра, комбат. Има, имаш комбат. Drumgun. No. Не, имам М-ка. Сива. Осемнайс. Мисля, те 18 бяха от честа. Ху. Еми, от сега виждам гранит лончър, алсвърт, миниган. Хил, не, хил ще си намеря, ама гранит лончър няма, така че... Аху. Това само меткит ми трябва, така че... Така. А,
Аз винаги го взимам, а не го използвам никога, защото е супер тъп. Ма зелен револвер. Колко имаш? Тук ще оставаш? Чак, ще оставаш? Ето това, аз имам доста. Аз имам 8. След тези трите, виж, е тези ги взима. Ти бягаш. В момента не съм ти дропнал, имам 11. Така че ще ти дам още 3. Аз съм с пъмп, така че не ми трябва много. 5 са ми достатъчни. А ти като с комбат. На комбата му трябва повече патрони. Аз то пистолет отдалече го мисля за комбат. Къде са? А. Сори, че ти взех точно тази, която ти си беше намислил, сори. Просто другата не я видях. Оставих както са на 50, мога го щупиш. Ние вървим в обратната посока на зоната, която не ми харесва. OSMG. Бягай. О, супер, е това ще ползвам за SMG, така че. А, не, аз нямам никакви патрони за дръмгън, тъй че няма го взимам те. Аз имам 28, няма смисъл ми даваш. Аз почти имам толкова, колко хеба, така че. О, чест. Дай ми хеви снайпер. Тапа игра. Минигън. Както я нарича, хевам тапа. Чакай, тук се вижда. И то перфектно се вижда. Супер, ако се вижда. Сякаш, гледал ли си огнения пръстен, ама не огнения пръстен, там дет с хобитите и орките, а с един огнен пръстен с робот и кайджута. Добре, най-явно си го гледам. Еме то има плакати с снимки с главата му, има в YouTube такова с главата му. Една така квадратна. В смисъл, помня, че е квадратна, но детайли сега не се спомням. Отиди там на Pressure Plant-а, има плакати. Ева да думна един чек сплаш. Уау. Едновременно натиснахме чек сплаш. Аз нямам патрони за МК. Иначе за SMG имам 270 и за помпа имам 15. Ева, колко имаш? Сега колко имаш? 160. Аз съм 180, така че всичко е точно. Патроните. Имам 28. Тенкс, ела за помпа. Хубава, за помпа. За помпа колко имаш? Аз вече имам 11. Ма на тебе ти трябва повече, така че... О, ето кой има земка. Още земка, защото ми се па... А, на. Ако искаш. Маркирах ти злата на револвер. Виждам. Имам 500 и няколко материала и за момент си помислих, че с това са 900 и викам бред. Еми,
5 шилд ми... Не, не, нямаме с такова, имам сторм флип. Мисъл, за 5 шилд... За 10 шилд има смисъл, ама за 5 шилд малко без смисъл. Така е, за 5 шилд са няма проблем. А някой там е хвърлил сторм флип? Пред нас строят... Те ще ги ръшкаме ли изобщо? Не, по-добре не, по-добре не, по-добре не. Така исках да щупа това дърво, съм с 700 дърво, вече съм с 707 дърво и 120 тухла. Идам. Вчера си помисли, че някой ти, всички, всеки друг, ама не и ти строиш. Чай, що не се хванах по твоя. Чай, че не се хванах, не знам що. Само да не ме гръмне, то ще стане страшно. И той му се опитва на цели горкишка, ама е слаб. Ето ти ни върти в кръг, бе. Ела по това тука. Ма тук при мен има хора, така че по-добре и по-бързо две. Ясно, той се опита ме оцели, то за малко ме оцели. Първо се опита ме не да оцели. Да, и аз така. Бате, как ме оцели този, бе? Бате, вземи 63. Като и беше в кръка, брат. 63 в кръка. Той дори снайпер не мога да направи, брат. Не, бате, какво беше това? Хетка, брат. Дай на скайп отвърна. Дай на скайп отвърна. И аз така се бъркам. Айде, чест, отваряй се, бе. Да. Колко патрони за емка имаш? Петдесет? Не, не, аз ще дам. Вече имаш 66. А, аз тук що ми се паднаха още. Ако бях само за помпа. Биг Шилд ще го изпия, брат, защото има смисъл. Осемнайст Шилд. Е, да, ма ще да го използвам на място, къде знам, че ще стане така. Вау. Да, един отива при работата. Хуаре, аре. Се опитам да стигна обаче. Не, аз стигна, стигна. Еми... Идвам. Ето така. Скочи. Ето така. Аз съм спасителя на стъкнатите хора, бе. Добре, ако ни лъкне зоната, ще е добре. Ай, готов съм. И се надявам, само ние двамата го знаем това бъгаво място, защото...
Ти с кой скин си? Аз Нигера, да. А такова... Нигера. Нигерия. А, ти ще е много лък, между другото. Мисля, стискам паци и зоната да е... А, някой лети с парашют? Са, ако кацне тука, брат, аз отказвам от живота. Четири... Три, две, едно. Очакваше се. А, упс. А, да, прав си. Напълно си си прав. Така. Ох. Ясно. Идвам да те отстъкна. Аз дам надолу, то отива нагоре. Дей го! И аз между другото за малко да се набра. Да, дай към зоната. Те тук се бият и че мне. Дай просто към зоната. А то има пратка касала на едно дърво, брат. Те ме целят. Как ти за толкова много, бе? Да, усещам. Не в зоната. А, ти си в зоната. О, вау. А, че е проблема? Не. Но все пак ще направи така. Трапия ми един турет. Туя. Нищо нацието ви. Нищо какво не го измигало, не ми трябва. По-добре да направим стълба от тази страна, не от... Да. То по тази лъка всичко трябва да го направим в метал. Аз нямам никакво, имам метал само за едно нещо. Седемнайст, толкова. Супер. А, пак сме в зоната! Ого! Аху. Тук за жалост не е като в Brawl Stars някакви два отбора да се бият и ние да се набутаме и да победим. За жалост тук не е така. Зависи от колко далеч се бият. В тази зона е окей, ама... Знаеш, кое е най-тъпото? Знаеш, кое е най-тъпото? Знаеш, кое е най-тъпото? Че в момента ние сме в края на зоната и те докато върват зоната ще се усъмнат, че 100% някой ще кемпи в този купчи и ще го щупат и ще ни набият. Окей. Така просто. Да го беше направо метално. Нига, колко смешно лице имаш отблизко. От мене няма да е при нас.
Вау. И те в момент са точно при нас и се чудат дали има някой вътре. И аз не знам, ама трябва да излизаме. Като тръгне зоната, веднага трябва да излизаме. Зона! Какво става тук, бе? Пето място, ето трябва да има само солта, бе. В момент спектейтваме единственото дуло в играта. И само солта. Еми... Кофти. Е, пето място пак топ 15. Какво? Моля? Къде знаеш? И прав си, дами и господа! Здравейте! В края на клипа казвам здравейте! И току-що Марбос бе скритно камернат. Тоест хванат от моята опасна разяждаща се скрита камера. И гледам се харесва тази скрита камера, абонирайте се за мен. Линк до описа, всъщност няма как да сложа линк, защото не знам как. Дърсете другите видеа за линк до описанието за канала на Марбос. Аз бях Васката, с мене беше Марбос. Завършихме на 5 място, нищо не мога да направим, те не се убивахла. И бай-бай!